По ваше желание днес показвам как работя с зоната около очите. Преди да масажирам, винаги първо отпускам, защото този мускул работи постоянно. При умора, при гледане на екран и стрес. Ако е напрегнат, масажът няма да помогне. Затова започвам с леко успокояване и дишане. Едва когато усетя, че зоната е мека и спокойна, преминавам към масажа. Работя много нежно, без натиск и без дърпане. По коста, около окото, за да стимулирам кръвообращението и дренажа. Така намалявам подпухването, умората и финните линии. Грижата за очите не е агресия, тя е търпение, нежност и постоянство. Напиши в коментарите коя част на лицето искаш да покажа следващия път и ме последвай за още полезни техники.